Здравейте! Вие сте с предаването Healthy Lifestyle и с мен Джуджи. И тази неделя ще бъдем заедно в ефира на най-новата здравна телевизия Code Health. Останете с нас през следващите минути, защото ще говорим за житния режим на учителя Петър Дънов, за неговите мисли за здравето, доброто, душата, пробуждането и светлината. Ще ви разкажем и за някои от жестоките ритуали за красота от древността до наши дни. И както винаги, ще надникнем в света на любопитните новини от шоу-бизнеса и не само. Учителят Петър Дънов е сред най-ярките личности в българската история и духовна култура. Потомък на два възрожденски рода, той е закърмен със стремеж към духовното и завършва теология и медицина в Америка. Той полага основите на учението, носещо името Всемирно бяло братство, което привлича нови последователи и днес. Основните теми на неговите лекции са мястото и ролята на човека във Вселената, природата и обществото, духовното разбиране за култура, етика, психология, медицина, музика и прочее. Дава упражнения за дишане, медитация и концентрация. Създава паневритмията, която днес се играе по целия свят. Петър Дънов е възприеман от мнозина като духовен водач, от други като месия, а трети тотално го отричат, наричайки го сектант. Едно е сигурно обаче, той е необикновен човек, който оставя след себе си огромно духовно наследство, което в годините преминава и далеч отвъд границите на България. Има хора, които идват на този свят с мисията да го променят, да разсеят мрака и да пробудят съзнанието от неговия сън. Това са ярки духовни личности. Духовните учители в историята на човечеството. Един от тях е Петър Дънов. Много известни личности са негови последователи. Гениалният учен Алберт Айнщайн в интервю за Френско радио казва: «Цял свят се прекланя пред мен, а аз се прекланям пред учителя Петър Дънов». Дизайнерът Пако Рабан твърди, че учението на Петър Дънов ще бъде основа за духовната култура на новото столетие. Папа Йоан 23 казва: «В днешната епоха най-големият философ, който живее на земята, е Петър Дънов». А гробът на учителя в Калатрао Изгрев е единственото място, към което Мадона проявява интерес при краткия си престой в София. А месец февруари всяка година е месецът, в който започва 10-дневния хранителен режим на учителя Петър Дънов. Житното зърно е емблема на човешката душа, казва той. То представлява велика история в развитието на природата. Ако вие можехте да разгърнете листата на житното зърно, да проследите неговата история, щяхте да разберете напълно историята на човешката душа. Както в житното зърно пада в земята и умира, както то пониква, израства и дава семе, същото става и с човешката душа, казва учителят. Съжитният режим на учителя за това как храната може да бъде една от основните причини за болестите на съвремето, така може да бъде и лек, за духовните послания, за любовта и светлината и за още много неща. Сега ще разговаряме с Галина Герасимова. Тя е режисьор, астролог, богослов и издател на книги за учителя Петър Дънов. От 30 години се занимава с разпространението на културното и духовно наследство на учителя. Организира изложби, концерти, форуми и семинари, посветени на идеите на Петър Дънов. Управител е на издателство Бяло братство, автор е на 7 документални филма, множество статии и изследвания за учителя, а пък на мен сега ми е изключително приятно да й кажа добре дошла. Няма добре да крия, забавила, че си моя приятелка. Много се радвам, че си тук. Много те харесвам и обичам. И аз много те харесвам и обичам. И позволя да си говорим. Да. Като слушах сега всичко това, казвам: леле, какво ще си кажем? Ти толкова синтезирано представяне. Ами, защото темата за учителя е толкова всеобхватна, че ми се иска максимално да кажем. И най-важното, да. И успяла да го събереш, защото докато те слушах и така от когато гледам отстрани, защото обикновено съм някакси вътре, си давам сметка, че вода газим, жадни ходим. Абсолютно. Това ще го засегне малко по-нататък в разговора, защото аз наистина също мисля като теб. Но сега да започнем с това, че понеже преди броени дни свърши месец февруари, и знаеш, че това е месеца, в който наистина се прави житния режим на учителя Петър Дънов. Аз си мисля обаче, и сега гледайки в Фейсбук, ама всеки втори, аз правя житния режим, аз. И си мисля дали това не става някаква мода, дали хората просто защото чули, недочули от някъде решават да го правят и не разбират смисъла за това, което седи зад житния режим. Аз за това смисъл да поговорим точно за смисъла. Да. В ехото, понеже сме още в ехото на житния режим, аз съм с приятните спомени, защото винаги се чувствам много добре. Аз го правя повече от 30 години. И тези 10 дни са най-вълшебните в живота ми. И всеки път си казвам, защо не може да продължи още? Обаче в момента, в който се захрана, забравям за житото. Иначе се чувстваш лек и ефирен. Има и смисъл, интересна това история. Това е смисъла на житния режим, да разберем, че можем с много малко.
можем с много малко и човек, ако се свърже наистина с това, което ти каза и в анонса за житното зърно, че то е емблема на развитие на човешката душа и ако можем да разгърнем страниците на неговата история в листенцата и в плода, ще се свържем с едно изначално наше естество, което точно неговото съществуване е свързано с преодоляването на погребението, символичното погребение на това зрънце, което стремейки се към слънцето излиза и не само излиза, погораства и дава плод, който храни всички други. И като си помислим само, че този процес е, ние сме част от този процес, само това му стига на човек по време на житен режим, за да събуди още нещо в себе си, защото смисъл какво е културата, културната история на човечеството, духовната, физическата, всяка една, това е различна степен на съзнание. И колкото човек повече разширява съзнанието си, толкова по-красив става света, този, който е и видимия, и невидимия. А връзката с житното зърно е един транспорт точно към осъзнаването на тая цялостност, в която живееме. Той е перфектен организъм, природа и човек, който е създаден от един, слава Богу, по-разумен от нас свят. И това наистина е, аз познавам стотици хора, които правят житния режим и всички, без изключения, са такива, светват, истински светват, без значение дали го правят заради мода. Това ще да ти кажа, че може би дори да го правиш заради мода, точно така. Самия това факт, че начало. Го правиш, че е много добре. Точно така. Добре. Всеки влиза по различен начин и от различна врата към себепознанието и към този свят, който ние условно наричаме духовен, защото той духовният и физическият свят е едно и също. Тъга ми хрумва, че може би хората в момента така са вторачили и наистина го дори разбрали, недоразбрали го правят, но може би това е стремежа към, към едно преминаване на по-високо ниво. Духовно става въпрос. Ние сега в момента живеем в едно ужасно време, свързано с тази... Точно тези най-ужасни времена са най-важният трамплин за развиване, защото винаги след големи епидемии, след големи войни, след което винаги наблюдаваме растеж след това. Така е създаден света на материята, че, както и учителя казва, без болестите развитието на човека би било много по-страшно. Тоест, болестта възпитава. Болестта е начин да се обърнеш към себе си, да търсиш познание. Ако не бяха болестите, щеше ли човек да изучава материята? Не, ние изучаваме материята и човешкото тяло и психиката. В момента учените са стигнали до невероятни нива. Имам една приятелка, която е психолог, водещ. В момента може да се снима цялото мозъчно поведение, хормонално, всичко каквото се случва с тези, да не говорим и за постиженията сега, които са в квантовата физика и се стига до там, за което учителя е казал през 1895 година, на първата си лекция, когато се прибира от Съединените щати, завършил току-що богословие и курса по медицина, го канят във Варна, в читалище Съединение, където той произнася първата си лекция, която се нарича «Науката и възпитанието». Действието се развива 5 ноември 1895 година. И там той казва за тези два пътя, защото в един момент се е разделила науката от религията, и върват в толкова противоположни посоки, че или трябва да избереш или едното, или другото. Учителя каже, ще дойде време, те отново ще се съберат и науката ще докаже съществуването на Бог. Ние сме сега на една крачка от това. Аз мисля още с андронния колайдър, че по някакъв начин божествената частица беше намерена. Да, и точно квантовата физика също... Квантовата физика е на ръба, все още не са си признали, макар че наричат божествена. Защото са учени, нали? Ама виж Алберт Айнщайн какво казва самия. Така че ето, ние живеем в някакво невероятно време, имаме привилегията да сме на най-страхотния спектакъл в момента, когато се събужда човечеството през забравата за този свят, защото ние сме били част от него, влизаме на по-дълбоко в материалния, благодарение на което, пак казвам, стигаме до микроскопичното изучаване на този свят, благодарение на което имаме един поглед, който е изумителен на науката, на физика, химия, на абсолютно всичко, благодарение на вторачването в материята. И сега е време. Лошото обаче, да ги обединим. Ако всички тези добри неща от науката се ползват за недобри цели, това е малко притеснителното, защото никога не може да не
част от двуполюсния ни свят. Същото това се случва според мен сега и с този вирус, така наречен COVID-19. Аз дори не искам да го споменавам, обаче ето той, според мен вируса го има. Аз не съм от хората, които го отричат или пък смятам, че има някаква конспирация, която седи зад него. Той така не че си съществува, но пък управлението на този вирус в момента се използва за недобри цели. Поне това е моето лично усещане. Това е както при война. Нали, има фирми по време на война, които печелят страшни пари от тази война. Те правят и войните. Според мен нещо подобно гледаме, но пак е по-добре да сме в такава война, отколкото да ни падат бомби. Няма случайни неща и както и това е прецедент, такъв подобно нещо не се е случило в познаваемата човешка история до този момент. Толкова милиарди души да бъдат на пауза. Все едно, че някой точно, е натиснал стоп кадър. Без значение какъв е произхода на всичко това, не влизаме нито в конспирации, нито в идеите за това дали го има, дали го няма, дали има култ към него или не, към завило с тази въпрос. Тук трябва да гледаме симптомите. И те са важните за човека, който се интересува от причинността на нещата. Не може да се отрече, че бързината, с която се развиват технологиите в последният един век, е абсолютно несъпоставима с хилядолетната човешка история. Най-големите открития, които са се случили в човешката история, са парната машина и печатарската машина, и това е водило тогава в съзнанието на хората до голям скок и в последствие вече влак и движение. А сега ние в рамките на половин век дори, ако мога да кажа, излетяхме във въздуха, излетяхме в космоса, технологиите на Марс и така нататък. Всичкото това се развива със страхотна бързина, за която ние по някакъв начин може би малко се задъхваме след технологии. Имаше нужда от това спиране, може би, защото ако си представим, че можем да виждаме енергията, физическото спиране на милиони хора, милиарди. На милиарди хора, генерира някаква енергия, която във всички случаи ще доведе до нов цикъл в спиралата, до ново виждане. Нещата едва ли зависи, ние си можем обаче, да ги опознаем. Зависи обаче кой ще яхне тази енергия. Мен винаги е това най-много ме притеснява дори в този случай. Но ако се върнем на учителя... Полярния свят, само за секунда да кажа, в полярния свят, в който живеем, материята съществува на добро и зло, плюс и минус, светло, тъмно, мъжко, женско и така нататък. Полярния свят, в който живеем, колкото и да яха някой едната страна, противовеса е толкова силен, точно колкото и от това другата е страна. Така, че... това е успокоително. Но да се върнем на учителя Петър Дънов, който какво бих казал? Ето, сега този вирус поразява белия дроб. Тоест, това е органа, който за дишането, казва... с дишането ти си вкарваш енергия в организма, нали така всичко... И вдъхна, да. Живот. Значи, не случайно, живота може в библейски контекст и не само в библейски, изобщо в символичен смисъл е божественото вдъхва живот. Тоест, това е мястото, през което ние ставаме живи, а учителя казва, че седалището на душата е в белия дроб, в средата на белия дроб, където е и сърцето. Така че, ако трябва да си играем на заключение, някъде сме позабравили храненето на душата, защото за храненето на физическото тяло се грижим перфектно. Даже в повече. Но за храната на душата и въобще за нейното битие, така общо взето културата ни, наречена консуматорска, е оставило тази част малко настрани. Може би това ще бъде едно и от нещата, които ще ни накара да се замислим за по-сериозните неща. Защото всеки, който е мислещ човек и търсещ човек, няма да стигне до там на въпроса дали да се ваксинира или не. Разумният човек ще се запита каква е причината да се появи този вирус и няма да я търси във външния свят, а ще я търси в себе си. Защото за да се появи едно такова нещо, то е част от нашето от нашия общ агрегор, защото учителя казва и всички духовни учители, цялото човечество и всички хора, ние сме един организъм. Ние сме един организъм с природата, ние сме един живо, туптящ организъм, който си боледува и си има общо. Говориме като общо тяло, който си боледува или се чувства добре или зле, в зависимост от това какво мисли, какво чувства, каква енергия и каква аура създава.
Така че това всичкото нещо, което ни се случва в момента, което го живееме, причината е вътре в нас. И ние трябва да търсим разковничето на това нещо и какво правим. Да, вътре в нас, но аз абсолютно съм съгласна с теб, но нещо друго се замислям сега. Ако ние трябва да поспрем, да се отдръпнем малко от материалното, този вирус ни дава възможност за това да се затворим в семейството, малко да си обърнем внимание на децата, на мъжа, на жената. Обаче ние пък губим нещо друго много ценно. Комуникацията, какво става с това? Аз вече наистина ме е страха. Тук скоро срещнах една приятелка, тръбвам да я прегърне деца, защото това ми е заложено. Ми тя се ужаси и се отдръпна. И това ме порази, жестоко ме порази. В такъв свят ли ще живеем, като не можем да се прегърнем, не можем да се целунем, да се кажем. Ден до пладне. Е, така се поздравят, нали, Слак? Това е отвратително просто. Това е ден до пладне, това ще мине и ще замине. Минало е инфлуенса, всички знаем, четем 18-та... То самия учител Дънов е преживял... Има много симпатично изказване в една беседа, в която казва по време на инфлуенсата, всички, които ги инжектираха, умряха, всички, които пиха гореща вода, ядоха картошки, оздравяха. Така че това е... Връщам се на... Ето и тази книга ти я подарявам. Благодаря за здравето, извадени неща от учителя. Идеята на цялата концепция на учителя е да поддържаме чувства, мисли, целият комплекс от начина ни на живот, ако се променя и го поддържаш в една такава хигиена обща, като казвам да. Хигиена, имам предвид и хранене, и мисли, и чувства, и емоции, и поведение и така нататък, това е истинското лечение, а не с хапче не става. С хапче и с инжекция не става. Кажи сега за ние топлата живеем, вода. Ние ще живеем безобразно, ще я живеем в пластмаса, ще дишаме ще пластмаса, цапаме, ще, мърсим, ще цапаме, да. Ще мърсиме, ще хвърлим. Просто ония ден пак гледах някакъв репортаж по телевизията, потресаваш с тия планини от пластмаса и вода. Ми водата е кръвта на природата. Какво правим? И тая алчно с това, с вадене, с нефт, с по пет коли, с всичкото това, кому е нужно. Това е причината, за да има вируси и да има такива заболявания. И докато ние не се осъзнаем, защото ето сега покрай това спиране, човек по всяка вероятност може да се сети, че всичкото това да искам, може да го сведеш до едно много по... Всъщност една трета от това, което... По-малко. Ти понеже преди малко каза, наистина за топлата вода, той учителя Петър Дънов има специално отношение към това. Може би е хубаво да кажем сега на зрителите ни. Да, защото горещата вода е едно от нещата, които учителя дава първо да стане част от природата, от навиците ни, които са хранителните. Второто нещо, което е с гореща вода, може да се лекува всичко, защото болестите идват като отговор на нечистота главно в кръвта ни. Защото бактерии, вируси, всякакви такива неща идват, когато организма не е достатъчно чист. А за да поддържаш кръвта и организма си чист, вода, гореща вода дава сутрин най-напред, гореща, като стане. Не просто вода. Ами, защото като си миеш чините, как се мият по-лесно? Със студена или топла вода? Топлата вода всичко, отмива. Да. Сутрин една чаша гореща вода, когато се сетиш гореща вода. Аз даже вече не мога да си представя да пия такава студена или стайна. То вече се превръща в навик. Моята приятелка Гала пие всяка сутрин наистина така сериозно количество гореща вода и с нея сме си говори, тя това казва, аз не мога да си представя живота вече. Точно така. Били сме на пътувайки нагоре, надолу, понякога няма в момента гореща вода и тя ходи като болна после. Наистина това явно... Горещата вода, първо водата, учителя казва, че водата е, вся това може да прозвучи на някой фантасмагорист, но учителя казва, че това е висше разумно същество, което се е жертвало, за да има живот на Земята. И само да си представим за секунда само един факт. Една чаша чиста планинска изворна вода. Ние изпиваме. След което тя ни убира цялата мърсотия и излиза от нас във вид на нещо, което ние искаме да хвърлиме далече и да пуснем пак вода, за да го измие. Тази жертва да не говорим, че ние сме вода, да не говорим за Масаро Емото с всичките експерименти, които направи с водата и с заснемането на формите в нея, накараха учените, сериозните, защото той не е учен.
но те са, учените са му много благодарни за всичките такива, които направи опити с изследването на замръзналите частици на водата. Да. И вече сериозни учени се занимават с това и аз съм така близка с академик Олга Бултакова, се казва, която е водещ професор в Петербург, в институт, който се занимава с изследване на водата. Тя е един от героите на The Secret, тая филма, документалния. И тя ми е казвала така: ние стигаме в изследването на водата до там, че трябва да признаем, че има Бог. Точка по въпрос. И защо пък всички толкова не искат да го признаят? Това не мога да разбера. Това е... Да не говорим, че сега, ето, аз много съм впечатлена от дейността на Илон Мъск, примерно, който е страхотен в това, което прави, но пък всички тези хора като него, те се стремат да заместят Бог всъщност и това не е добрата страна на им тези... Нали, постижения, да, които безспорно имат. Да се върнем 5 века назад, когато пък, ако кажеш, че Земята не е център на Вселената и че не се върти, пък си отивал на кладата, защото не си вярвал, че всичко е Бог. В смисъл, махалото сега в момента е в другата посока и ако ние астролозите лесно се изразяваме, ако преди това е било Юпитер като нагласа, вярваш и точка по въпроса. Всичко си обясняваш само с вярата в нещо, то Водолей. Срещу него, срещу Юпитер е управлението на Меркурий в уста Близнаци и Стрелец, срещу него е Меркурий, който пък се съмнява във всичко и докато не го изследва, няма Бог. Това е положението. Да. Така че тези, пак се връщам на изречението, което учителя казва през 1895 година, един ден науката ще стигне до доказването на Бог и тогава ще се успокоим. Най-накрая ще съживеем прекрасно. Добре, а за ерата на Водолея, която... Тя вече от доста време настъпи всъщност. За някой. Аз като и тук и като астролог те питам, според мен имам голямо неразбиране какво точно представлява така наречената ера на Водолея. Повечето хора си мислят, ами сега ще станем изведнъж рязко, ще станем по-духовни. Ами до вчера си бил свиня, нали, образно казано, няма как днес да се събудиш като левен. Та дай да отворим малко съзнанието на хората за... Малко да си поговорим за любимата ми тема, водолейската. Да. Той сега точно с това струпване във Водолея няма как да го пропуснем. Има... Повечето от вашите зрители, предполагам, знаят, че заради уста 23 градуса наклон на Земята се става едно въртене, което е като пумпъл и за 25 000 години малко Земята прави една пълна обиколка около 12 знака. Разделено са по 2160 години горе-долу се пада равноденствието, пролетното преминава в различни знаци. И всъщност тези 2160 години са знаците, които управляват цялата епоха. На 22 март 1914 година в един, както са написали в протокола, много симпатичен израз, духовен кръжец. Пред духовен кръжец учителя казва: днес започва новата епоха на Водолея. Днес. Това е преди 100 години. Пред това, това само един такъв дух може да разтвори завесата и да отвори прозореца за новата епоха. За нас, обикновените хора, това се случва в времето, като учителя казва, че първите около 300 приблизително години, това е като преди първия слънчев лъч да изгрее, нали, има едно зазоряване бавно, бавно, постепенно. И всъщност ние сме в това зазоряване. Още не е изгрял първият лъч. Кога ще се случи това? Може ли точно да се каже? Или? Мисля, че... Следващия път, като слеземе на Земята, вече сме уредени. Добре, обаче какво да очакват хората за себе си? Тоест, те енергиите ще ги почувстват, енергиите, дори да не са отворени към тях. Малко или много те ще им влияят. Енергията съществува и пак ще се върнем на това, което се случи от 1914 година насам. То даже и само като си помислиш, че се тогава дигна... Тогава се е случила Първата световна война, да кажем само. Да, тя е с Първата световна война и пак казвам, че всички епохи и даже вътре в частите на епохите пак идват след такива големи изчистване, защото епидемиите, големите, чумните епидемии, например, са маркер. Да. Юстиниановата чума, с нея завършва античния свят и започва ранно средновековие. С втората големи, иначе чуми имало много повече, да, разбира се, 15 века, завършва този класическото средновековие, започва Ренесанса. След което идва инфлуенцата 18-та година, приключва най-ранна съвременна история, започва нова история. Тоест, винаги има някакъв елемент,
който дори културолози, антрополози и историци отчитат като нова епоха. Тоест, с една такава епидемия се изчиства натрупаното от отклоненията да ни нечистоти и влизаш в един нов цикъл, който е с нова енергия. Водолейската енергия каква е? Това, което е най-важно за Водолея, е първо, това е един въздушен знак, който е свързан с промяна. Във Водолея идва промяна. От първия до десетия знак, който е Козирога, се развива един цикъл, един цялостен цикъл. И в Водолея, който е 11-тия знак, идва рязка промяна. Тоест, ако ти си изградил и си стигнал до плода на едно нещо, в Водолея той е плод, ще го споделиш. Или ще си го стискаш Козирога, който не иска, или ще си го стискаш, но той ще го стискаш, ще изгние. И пак семето ще падне в земята и пак ще порасне ново. Тоест, 11-тия знак е, ако си представим една клонка, като на пъпи тук от едната страна и от тая пъпка започва нов клон. Тоест, разпукването е 11-тия знак. Когато излизаш от основното стъбло и започваш нов живот. Това е Водолея. Той е въздушен знак, който е свързан първо с мисъл, която е нова, ново. Сега да не задълбаваме в астрологична тема, но това е управлението на Уран, който в митологичен контекст е бащата на Сатурн, който управлява Козирога. И Сатурн детронира, управлява Водолея до откриването на Уран през 1781 година и след откриването на Уран той си завзема тая територия. Тоест, Водолея е едно пространство, където има възможността да разшириш съзнанието си, да промениш мислите си, да осъзнаеш хората като едно цяло, да си свързан с всички такива... Свободата е думичката на Водолея. Там те са ние отнеха де-факто. Ние така безбойно. За да я оценим. За да я оценим, защото всичкото това пак ще се върна. Човечеството е минало през какви ли не епидемии и неща и какво? Минава и заминава всичко. И с тази разлика, че пред тези епидемии, които цитирахме преди малко, те са умрели много повече хора в световен мащаб сега. Това е голямата разлика, защото сега гледам, например, хората така, които са защитници на масово вакциниране, непрекъснато се връщат в миналото, как с вакцина е победена, да речеме, варицела, и така нататък. Да, тогава е имало много смъртни случаи, милиони. Инфлуенцата е отнела, доколкото знам... 56 милиона, според Google. Да, милиони жертви. Докато сега ми умира се... От да, човека е смъртен все още, аз така казвам. Да, в смисъл и ние сме лесни, вярваме в прераждането, свършва, той готви се за следващия. В смисъл такъв, тялото, да, душата е безсмъртна, така че не се притесняваме. Така че, в смисъл, дали ще умреш от COVID, рак, какви ли не болести още има на сърцето, на инсулт? Сега всички казват, ами да, ама COVID-а може да го предотвратиш, като ходиш с маска и се вакцинираш, както и да е. За мен, да, понеже сме в епохата на Водолея, да си кажа, нека да има свободата човек да прецени. Да, хората не са глупави. Ако човек се чувства спокойно с ваксина, нека да се вакцинира. Но нека да не се задължават хората, които не желаят и те да са с по-малко възможности, защото чувам сега в Израел, че ако си вакциниран, например, имаш право, да и така нататък. Те забравиха за жълтите значки, вероятно сега ще ти правят така, зелени. Това е ужасно. Така че това е проблема, че има насилие, защото в крайна сметка човек има достатъчно разум и то с ума си може да прецени кое е добре за него. Това е, все пак, това е моето тяло и моя живот, нали? Аз мога да правя с него, какво ти искам точно така. Понеже сме на финала на нашия разговор, все пак ми се иска да се върнем към началото, започнахме с житния режим, само да те попитам следното. Може ли житния режим да се прави в останалите месеци, защото все пак ние вече не сме... Може, значи хора, правете го, важно е наистина да си... Има няколко само неща, които е хубаво да се спазват. Луната има много силно влияние върху човешкия живот и когато двете седмици, в които Луната се пълни, човек е настроен да възприема. И тогава е хубаво да се започват каквито и да е неща, защото да възприемаш и ако става просто и за храна, и за мисли, и за чувства, и ти си, как се казва, притегля Луната е като един
магнит, докато се пълни, а затова е хубаво да се прави какъвто и да е режим хранителен, житен и всеки месец да го прави човек, това е прекрасно. Хубаво е да се прави ден-два след като мине пълнолунието. Това е най-подходящото време. И дори да не се прави 10 дена този, който си е даден февруари, смисъла на февруарския режим, който учителя дава 10 дена на жито, то е за да те подготви за пролетната прана. Тая енергия, която извежда всичко от земята и дава живот и разцъфтява, тази енергия тя е и в нас и ако те завари чист, това ще бъде чудесно. Но във всеки един месец и във всеки един сезон човек ако няма прави, проблем, да. Това е прекрасно. И сега наистина на финала, учителя го казва, щете, не щете, по-добре ще станете стане. По-добри. Да, това ми е най-любимото изречение. Ами звучи страхотно, бази. Аз пак като един тума неверник ще кажа, че не вярвам хората да станат всички добри, защото не знам, не е възможно. Обречени сме на това да станем по-добри. Не веднага можем да го видим, но така е устроен света, защото ако доброто не беше все пак по-силното, човешкият род отдавна да е заминал. Толкова сме луди, толкова сме луди, че много отдавна щеше да е заминал. Да, вече, така че доброто е силно и не трябва да се притесняваме за това. И този разумен свят, благодарение на който съществува видимия, мисля, че се е погрижил за всичко. Ами това е прекрасен финал на нашия разговор. Наистина, щете, не щете, ще станете по-добри. Това е положението, подготвяйте се. Така ми се ще с усмивка да завършим. Благодаря ти много, благодаря, че ми беше гост. Ще се видим пак, защото винаги е много приятно с теб да си говорим. А вие, скъпи зрители, останете с нас. Продължаваме след малко. А сега ще ви разкрием някои от жестоките ритуали за красота от древността до наши дни. Вижте. Разкрасяването занимава умовете и бита на дамите, откакто свят светува. Много от процедурите за красота, които използваме и днес, всъщност никак не са нови, а са съществували от векове. Някои тенденции са се запазили, други са изчезнали, а някои са направо абсурдни и жестоки. Но независимо в кой край на света се намират, всички народи отдават голямо значение на физическата красота. Истината обаче е, че идеалът за физическа красота в европейските култури значително се различава от този в африканските или южноамериканските. Като в някои от племената, населяващи двата континента, съществуват толкова фрапиращи ритуали за красота, че съвременният човек не може да ги приеме и по-скоро би ги оприличил на мъчение, отколкото на разкрасителен процес. Може би затова Пьер Карден казва, че каноните на красотата са географско понятие. Някои народности и до днес съхраняват шокиращи и жестоки традиции в името на красотата, някои от които ще ви представя сега. За жените от остров Борнео, обиците не са само прекрасен аксесуар. Те им осигуряват най-красноречивият за тяхната култура белег за физическа красота, а именно разтегнатите уши. Още от ранна възраст, меката част на ушите на момичетата се разтяга с помощта на бронзови тежести във формата на кръгли обици. Тежестите се увеличават постепенно, като достигат до 3 кг, а крайната цел е ушите да се разтегнат до под раменете. Татуировката усмивка е характерна за народността Айну. Прорезите отстрани на устните били постигнати с нож. Раните зараствали, но белезите оставали за цял живот. Айну вярвали, че обичаят носи семейно благополучие и спокойствие в задгробния живот. Уродливи татуировки загрозявали дори красивите жени от племето Апатанис, но не така смятат хората от самото племе. Изследователите смятат, че традицията е тръгнала от мъжете в племето, които нарочно загрозявали по този начин жените си, за да не бъдат харесвани от други мъже от чужди племена. А дългокосите красавици от народността Яо, от китайското село Хянло, още пазят традицията да имат много дълги коси. Там има жени, чието плитки стигат до дължина 2 метра. Подстригването на косата се смята за прокоба и се допуска само веднъж в живота, когато момичето е на 16 години. А когато се омъжи, може да разпуска косата си само и единствено пред съпруга си. В част от племената, населяващи областта около река Амазонка в Бразилия, за най-привлекателни се смятат тези жени са с тесни и много издължени лица. Ето защо майките притискат лицата на дъщерите си с дървени летви, за да направят лицето продълговато.
А племето Карамоджонг, което обитава територията на Североизточна Уганда, близо до Судан, пък приемат жените за привлекателни, само единствено ако телата и лицата им са покрити с специфични релефни белези. За целта те разрязват кожата си с специални куки, а раните, които се образуват, посипват с пепел в продължение на месеци, за да не зарастват нормално, а да се образуват въпросните подотини. Понякога жените жертват своето здраве, външен вид и дори живот, за да се впишат в стандартите за красота в миналото. През 19 век жените използвали опасни бои за коса. Те съдържат токсичен сребърен нитрат или олово, което засяга кожата, косата и белите дробове. Луничките и пъпките се премахвали с кремове и лосьони, които съдържали голямо количество цианид и живак. А това са токсични вещества, които засягат централната нервна система и при продължителна употреба водят до ранна смърт. Ружът от цинобър също е бил много популярен. Цинобърът е червен минерал на живака. Той се използва в древна Япония, древен Китай, а по-късно служи като боя за коса. Цинобърът е силно токсичен и води до тежки отравяния. В миналото жените не са прекарвали времето си в фитнес залите, не спазвали строги диети, а просто поглъщали тени за загуба на тегло. В резултат на това те страдали от редица здравословни проблеми, като гадене, анемия, умора, главоболие, а това често водило и до смърт. И все пак, стане ли дума за косметика и процедури за красота, всеки се интересува от новото и модерното в тази област. Но има неща от миналото, които ползваме и днес, като например солите от Мъртво море, от които са се възползвали в древността и римляните, и гърците, и египтяните. Те са с изключително богато съдържание на минерали, което е много полезно за кожата. Розовата вода също. Древните египтяни са знаели какво да правят с нея, използвали я за почистване на кожата, както и за анти-ейдж терапия за стягане на порите на лицето също. Зеленият чай също има сериозен разкрасяващ потенциал. Антиоксидантите в него имат благотворно и подмладяващо действие. Жените сме готови на всичко в името на красотата и модата. И хубавото е, че в днешно време имаме огромен избор от косметика, косметични процедури и дори хирургически интервенции. Нищо друго не ми остава, освен да възкликна да живее красотата. Дойде време да се разходим и шарения свят на шоу-бизнеса и любопитните новини. Вижте! За Виктория и Дейвид Бекъм знаем, че семейството е всичко. Те са съпрузи вече 20 години и имат 4 деца. Но малко се знае, а и Виктория Бекъм рядко говори, че има брат и сестра. Сестра ѝ се казва Луис Адамс и е на 44 години, като двете с Виктория Бекъм имат огромна визуална прилика. А и сестра ѝ също има 4 деца. Но докато богатството на Пош Пайс се оценява на около 450 милиона долара, то сестра е далеч от това състояние. Британските медии разпространиха информацията, че Луис Адамс работи като супервайзър в център за тестване за коронавирус в Есекс за 13 паунда на час. Допреди 3 години сестрата на Виктория Бекъм също е била в модната индустрия, но е трябвало да затвори бутика си. И въпреки, че между начина им на живот има голяма разлика, двете продължават да си бъдат много близки. Още през 2017 година Катрин Зита Джонс пусна собствена луксозна лайфстайл марка Каза Зита Джонс, а скоро зарадва почитателите си в Инстаграм, като позира облечена в модели от предстоящата колекция с авторски облекла. Създадах колекция, която не само въплащава визията ми, но и представлява един истински начин на живот, подходящ за дамите от сутрин до вечер, от всекидневното до необикновеното, споделя тя. Брандът предлага още косметични продукти и обувки и смята да пуска нови предложения за кафе, бельо и декорации за интериора. Вероятно ще са в същия дух, вдъхновени от безспорно завладяващата елегантност на стария Холивуд, както пише на официалния сайт на Каза Зита Джонс. Канадец иска да се превърне в дракон и вече е похарчил около 20 000 долара, за да постигне целта си, съобщи Daily Mail. Джошуа Бърнс от Ванкувър е на 30 години. Той е започнал трансформацията си, когато е бил на 19. Тогава са разцепили езика му на две. От тогава перформанс изпълнителят, който е гълтач на огън, си е оформил ушите, за да изглеждат заострени, боядисал си езика, имплантирал си е рога на челото, татуирал си е и очните ябълки. Най-скъпата му татуировка е на гърба. Тя е отнела 51 часа. Кожата на ръцете му пък е оформена с скалпел като люспи. Приятелката на Бърнс, която е на 40 години, го подкрепя изцяло в начинанието му.
Бърз разказва, че винаги е бил обсебен от змии. Той започва да работи за Луна паркове като тинейджър и постепенно става жонглер и уличен изпълнител. Сега се представя в огнено шоу като Бърз дракона. Освен че диша огън, той ходи върху натрошени стъкла, слага пирони дълбоко в носа си, виси на метални куки, пробиващи кожата му. Въобще, номерата му стават все по-екстремни, както и видът му. Благодарим ви, че и днес избрахте да бъдете с предаването Healthy Lifestyle и с мен Джуджи по телевизия Code Health. Гледайте ни следващата седмица в неделя от 17 часа. И какво да ви кажа, да се старее отекчително, но това е единственият начин да се живее дълго, смята Джордж Бърнард Шоу. Чао от мен!